150 страници похабена хартия за две похабени години, които могат да бъдат описани с две думи. Катастрофа за държавата и мизерия за България. Добро утро, България! Аз ще ви кажа, приказка за страната ни ще ви разкажа. Нека облегнем на проблемата във вашата схема. Тя такава богати от бедния да взема. Голи клипове, голи снимки, всички се продавате за жълти стинки. Липсва ви казарма, липсва възпитание. Тая държава, брат, никво наказание. С микрофон в ръка тълпата ми се вига. Все едно съм шампион във виша лига. След тая песен возихаме патрулка на главата с качулка. Лотарийни билети, много нещо от измама, май ти е горещо. СДС, БСП, вдигам две ръце, всички да го духате. Нема народ, нема такава държава. За тънки ти всеки те предава. Изправиш те, децата си чужбина. Сега и аз мисля да съм мина. Нема народ, не, нема такава държава. За тъки кити всеки те предава. Изпратиш те, децата си чужбина. Сега и аз мисля да съм мина. Дилъра ще продължава дрога да предлага. Ченгето, ареста му ще отлага. С малко кинти на ръка, той пак е на свобода. Ти повтаряш, в нашата страна има закони. Да, те ти носят милиони. Внимателно ще взема да ти паднат тея панталони. По-добре вземи чували, събрали. Достатъчно едва ли, а така ли? Не е на тебе другата половина. С покуши ти стигнат да се покриеш. Нека да е чужбина. А ти къде си, да не би да замина. Майко, я подай тая карабина. Тая история е измислена човече, но от истината май не е много далече. Хора, спрете да гласувате за грешния човек вече. За грешния човек вече. Нема народ, нема такава държава. За тънки ти всеки те предава. Изправиш те, децата си в чужбина. Сега и аз мисля да съм мина. Нема народ, не, нема такава държава. За тънки ти всеки те предава. Изправиш те, децата си в чужбина. Сега и аз мисля да съм мина.